Чули? Велико. Коста хора съм. Да, съм. Няма да натискаш и ти червеното, чули? Ти ли е? Ама снимай само мене. Добре. На пътя. На пътя. Ай, аз идам. Аз идам на пътя. Гледай какво става, мък. Гледай какво става. Готови? Готови си? Готови? Старт! Готови? Старт! Снимате? Гледай какво става сега. А, право, ти да се пленцата. Ще да ходя за шети тъпо. Ще да ходя за който тъпо е, Деви. Закарам те там, дето от кейката. Нема детето. Ето какво ще го сте? Готови си? Готови си? Готови? Старт! Я бе, ако ще е. Сам. Е, как бе? А, как бе, ако ще е сам? Аре, снимай, снимай. Е, сега гости. Гледай какво прави сега. Баща му в Германия. Да. Ще го качиш ли в инфуце? Не в YouTube. Е, да, ще го качиш ли? Да. Лъче, как се ще го гледам. О! Вика, пада, Денислав. Хора, паднах. Не паднах, но щях. Ча да падне. Някъде по-широко е. А? Някъде по-широко. Къде е по-широко? Къде е по-широко? Да, после да го видим. Чакай, още не. Сега хора, за жалост не мога да снимам кара на една гума. Вземи го! Вземи го! Вземи го! Не! Иди! Защото ще ми стане след малко студено. Така хора. Еде, он идва. Хай, фокусирай, бе. Има малко вятър, съжалявам за това. Ей, така. Аре! Хора, Ардаш, снимай. Сте го е там. Вижте го. С чехли ми тръгна отка. Вари там. Той ще ви за чехли, бе. Давай. Къде? Ама не сега. Снимай сега, снимай. Отново почваме. Не, снимай. Гледай какво става сега. Хора, малко вали дъжд. Кажи си, ти си вина на хората.
ние да си ги казвам. Аз знам си ти се мина. Йочи Иван Николов Радев. Иванов де. Йочи Иванов. Денислав Ганев. Усещам как да карам малко повече. Ти трябва такова колело. Аз имам, ама. Това малко ниво. И гумата си тук вчера. Нищо, ще се купи тук. Друг колело ще купи баща ти. Да, силно. Си! Вижда се. Готови си? Да. Готови и старт. Дигай пленцата. Няма ти не казвай, че той иска. Нека долу в коментарите дали има гост. И дали съм добър. Добре. Нужя? Чакай. Кара малко точно. За тебе има жена. И аз съвета е Симон. Ай, няма снимай! Жена е Симон. Снимай. Дай, готов ли си? Да. Да те снимам, има? Добре. Няма да снимам вече. Обичам те. Та ми гаджи. Ето. Да, дигай пенцата. Вау! О! Абонирайте се за мен. Дарете към банката. Али, кога да ми скрипте? Искам един лайк от вас и пишете долу в коментарите дали съм добър и мога да карам на една гума или още не. И ще се видим до другият клип.